Манчестър Сити повежда. Фил Фодън със своето завръщане отново. Какво изпълнение само. Фил Фодън се завръща с гол. Браво. Ей, Холанд 2-0. 2-0 за Манчестър Сити. Холанд се измъкна и бележи за Сити. Вижте го Лудия. Вижте го Лудия с лазанята. Пас за Холанд, няма засада. Холанд дали ще успее да вкара все пак своя втори гол. Холанд удар! 3-0. 2 гола за Холанд. 3-0 за Манчестър Сити. И той сяда, за да отпразнува по своя прекрасен начин гола. 3-0 за Манчестър Сити. Втори гол на Холанд в този матч. Пас на Холанд. Сега просто трябва да има още един гол. 4. Избързах. Как 4? Какъв пропуск. Какъв пропуск на Райндърс. Какъв пропуск на Райндърс. Точно вече викаме го. 4-0. Край на матча. Манчестър Сити победи Манчестър Юнайтед с 3-0. Холанд с 2 гола. Докю с 2 асистенции. Фил Фодън с гол. Също суха мрежа в дебюта на Донарума. Мисля, че всички се обединяваме около това, кой трябва да играш на матча. Ето този висок рус човек.